Служителите на Българското национално радио в Кърджали излязоха пред сградата, в която се помещава медията. По този начин те подкрепиха своите колеги в столицата и останалите регионални станции в страната. Основното им искане е повишаване на трудовите възнаграждения. Средната заплата в момента е около 800 и нещо. Има гилдии, които, без да противопоставям, разбира се, по никакъв начин, професионалистите, специалистите в различните направления, но има гилдии, които започват със стартова заплата на млади специалисти, които сега излизат от студентската, извинете, банка, с заплата 1200 лева. В момента заплатата в Националното радио е обидно ниска. Ние имаме елементарни искания, които биха могли да подобрят поне временно положението, бюджета да се увеличи с 7 милиона лева на радиото за тази година, за да може управителният съвет на радиото да дигне заплатите с 25%. Нашите заплати са приравнени почти до тези на хигиенистите в някои държавни структури. Без да подценявам по никакъв начин труда на хигиенистите, но нека обществото да си помисли към кого се обръща, когато иска да извика проблемите си и когато търси решенията. Дали към хигиенистите или към нас, журналистите. В обществената медия в Кърджали работят 21 души, пълнят и изработват 21 часа програма в денонощието. Демотивиращото възнаграждение обаче може да повлияе на броя на кадровия състав. За наша радост, ние сме малка радиостанция и сме по-добре относно кадрите, относно набирането на нови хора, но в по-големите радиостанции, които имат по-голям щат, вече се усеща тази липса. Скоро време тя ще дойде при нас, бъдете сигурни. Последните 10 години бюджетът на радиото не е съгласуван с инфлационните процеси, както и тези на средната работна заплата, допълниха още журналистите.